към темите в предаването ни. В следващите минути си говорим за потенциала за развитие на електромобилността у нас. Компанията, с която служебният министър на икономиката Кирил Петков заяви, че България води преговори за завода в България, е производителят на електромобили NextEGO, немски стартъп. Според изданието, компанията търси терени в 6 страни с идеята да построи свои заводи. В тях една от тези страни е България, като планът за нашата конкретно страна е да се инвестира 140 милиона евро, а заводът да бъде построен в Ловеч до 2023 година. Самите преговори са в финалната фаза и се уточнява детали по сделката. Темата коментираме с Илия Левков, председател на Националната браншова организация Индустриален клъстер електромобили. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Потенциалът за развитие какъв е на подобен тип инвестиционни проекти на бизнес с електромобили у нас в контекста на тази новина? Първо трябва да поздравим преговарящия екип за резултата. Това е добра новина за България. Ние подкрепяме като организация. Какъв е потенциал? Потенциал в България е огромен. България има нужда от не само производител на електромобили, България има нужда от производител на батерии, има нужда от производител на всички тези части, елементи, модули и агрегати за електрическата мобилност. И тук не се фокусираме само в електромобили, а трябва да кажем в цялата палитра от възможности, от тротинетки до самолети. И това е огромен потенциал за българската индустрия и за българския бизнес. Не случайно ние като организация сме прокламирали и декларирали и винаги подкрепили, че е по-добре да търсим български предприемачески инициативи, които действително да бъдат подкрепени по същия начин, по който държавата работи с чужди инвеститори. Защото българските не са по-малко. Още повече, че благодарение на тяхната инициативност, упоритост и устойчивост, имаме съответно такъв тип компании в Русе, в Варна, в Гоце Делчевско. Чувам, че има такава инициатива. И за мен, като председател на организацията и членовете на управителния съвет и всички членове, сме не само заинтересовани, а сме убедени в успеха, че точно тук в България българските предприемачи имат шанса да направят стойностни неща, защо не е такъв тип заводи. Ще се включи ли обаче по някакъв начин вашият клъстер в този проект, защото вие сте браншова асоциация, която произвежда кадри в сектора на електромобилността, създавате кадрите? Това е една наша гордост. Няма как да не споделя с вашите зрители това нещо, защото да, ако ни поканят с удоволствие, още повече, че секторният съвет за електрическа мобилност, който създадохме с Министерство на образованието, не само даде резултати, ами се оказа, че е нещо, което е доста иновативно в тази част на Европа. И Европейската инвестиционна банка реши да бъде анализиран и така разширен този модел, за да може това нещо да се сподели с нашите съседни държави, да кажем Румъния и Гърция, а защо не след това Северна Македония, Сърбия, Турция. Така че на темата подготовка на кадри мога да кажа, че и като организация, и като образователна инициатива и образователен модел сме доста напред пред съседните ни държави. И с удоволствие бихме споделили тези наши кадри. Още повече, че това е целта на задачата. Нашите деца да получат едно добро професионално образование, да получат една добра трудова и след това, ами дай Боже, да продължат в висшите училища своето образование и реализация по-висока в България. Какъв брой специалисти сте създали до момента? Защото с новината беше обявено, че ще бъдат разкрити 1000 работни места. Това е чудесно. Това е чудесно. Те трябва да разкрият все повече и повече работни места, за да може България да не бъде този износител на кадри в световен мащаб. Мога да се похваля, че учениците, които изучават двете специалности мотор и техник на електрически превозни средства в 15 гимназии, професионални в България, са около 500. Тази година също ще има един много сериозен план прием. Гордем се с това, че вече първите ни завършили. Първите ни абитуриенти са 100% реализирани на пазара на труда, което означава, че сме не само на правилната посока, но и сме в правилното място и време. Защо немският стартъп избира да построи завод в България? Какви възможности предлагаме ние? Не бих могъл да бъда на тяхно място, като, как да кажа, като преценка, но според мен България е на добро място за инвестиции.
И независимо от това, че системният подход много сериозно ни куца, някъде липсва, дори в данъчната ни система, която уж би трябвало да бъде много проста, е също доста усложнена. Но това, да кажем, са част от нещата, които биха привлекли един инвеститор. Какво би привлякло един инвеститор? Ще ви кажа, преди 7-8 години имахме едно събитие, на което шефа на фабриката на BMW, имах честа да се запозная с него тогава, ми каза, ами три неща. Кадри, правосъдие и кадри. Ето това е нещо, което привлича един инвеститор в България, т.е. в страна, която иска да инвестира. България в тези отношения има какво да покаже, освен второто. Така че има много какво да се работи и т.е. системният ни подход трябва да обхване всички сфери на обществения живот, така че да гарантираме една инвестиция, че ще бъде изплатена в срока, в който е заложен като бизнес план. Тогава ще имаме много и все повече инвеститори. Но за мен е важно те да бъдат български такива. Стана ясно, че компанията ще фокусира усилията си върху производството на градски електрически коли. Тук е момента да ви питам какви са тенденциите като цяло в производството на електромобили и на градските коли. Ами, това, което в момента виждаме в световен мащаб като тенденция... Да, какво се търси на пазара? Какво ще излиза на пазара? Ами, автомобилите с малък пробег или тези, които са за градско ползване, се оказаха един първоначален етап от развитие на електрическата мобилност по принцип. В момента всички автомобилни производители са се насочили в това да осигуряват по-голям пробег, т.е. електромобили с по-голяма батерия, което означава, че електромобилите в много близък план 2, 3 до 5 години, те ще се изравнят с нормалните конвенционални автомобили като пробег, което означава, че тенденцията е увеличаване на тяхната възможност и тяхната независимост от зарядната инфраструктура. Силно казвам независимост, защото те са зависими от зарядната инфраструктура, но представете си, че имате електромобил, с който може да измете 1000 км. Естествено, че няма да мислите за зарядната инфраструктура. Когато сте с автомобил, електромобил, който има само 100, 120, 160 км в възможности с тази батерия, с която е екипиран, много често ще се замислите за това къде и как ще заредите, освен ако не правите много малки пътнически преходи от вкъщи до офиса и от офиса обратно. И сега тук е момента да пък да си поговорим за това, че България сред големите изоставащи в Европейския съюз по отношение на разполагане на зарядна инфраструктура. И когато липсва такава инфраструктура, как да очакваме, че България ще прояви интерес и към електромобила? Или пък ще инвестира в електрическа кола? Ами тук мисля, че имаме малък пробив и ще кажа, че зарядната инфраструктура се развива доста ускорено в България. Това, което по последни данни ние наблюдаваме този процес, не по-малко от 350 са зарядни станции, които човек може да отиде да зареди своя електромобил. И все повече и повече. Освен това, ежедневно между 2 и 3 до 5 запитвания на ден имаме за зарядни станции, които да бъдат инсталирани. Потенциала за зарядни станции в България също е огромен. Значи, представете си, че в Нидерландия, където гледаме и там имаме наш партньор, където гледаме как се развива електрическата мобилност и съответно инфраструктурата, там има над 17-18 хиляди зарядни станции. Да, тя е световен лидер по зарядната инфраструктура. Абсолютен лидер. Оказва се, че това е една десета от целите, които те си поставили, за да обезпечат електрическата мобилност. В България 350, нека да бъдат 500, да кажем, които и ние не знаем. Поставаме ли си ние конкретни цели? Ами, кои ние, първо? България като държава. Поставяме ли си ние такива цели? Ами, ще ви кажа, има директива 94 от 2014 година, която трябваше да бъде транспонирана в българското законодателство. И преди две години, когато вече започнаха да се вижда, че там в нея имаше едни индикатори, т.е. цели, които са си поставили, те бяха около 7000 бройки базово до 2020 година, които България трябва да изпълни като препоръчителен ангажимент. Оказва се, че ние не сме стигнали това ниво и в момента върват едни доста интересни преговори и кореспонденции, които да кажем, достигат и до нас, че ние не сме изпълнили този ангажимент. Но трябва да изясним малко нещата. Директивата визира трите вида горива. Метан, водород и електричество.
за метана мога да кажа, че България е едно от първите места в региона, защото на всеки 80 км имаме метан станция. Това е видно. Водородната инфраструктура, т.е. водородни зарядни станции няма в България, защото те са преклено скъпи, а и няма водородни автомобили, които да зареждат на тях. Да кажем, тук много ни куца работата. И останалите бройки, да кажем около 6000, нека така да го кажем, са за електрически зарядни станции. Ами тук действително потенциал е огромен, като това е само базов препоръчителен брой. Потенциалът за да бъдат инсталирани зарядни станции е огромен в България, защото той върви и с натиск от електромобилите, които в момента се движат в България. Така че този процес ще продължава да расте и то лавинообразно. Както и електромобилите. Нараства ли интереса към електромобилите у нас? Ами категорично да, защото през всичките години, независимо от малките абсолютни числа, но ръста не е паднала под 50% ежегодно. Тази година е 60, т.е. към дата днес на 60, което означава, че 3, 4, 5 хиляди или 15 хиляди заедно с хибридите е число, което ще започва все по-сериозно да влияе в транспортната система на България. И това, че има различни форми на полза на електрически превозни средства, за мен е доказателство, че когато преди 10 години говорихме, че електромобил ще бъде услуга, стана реалност. Ние се гордеем с тези наши препоръки, така че няма начин да не сподели и другите неща, с които се занимаваме в момента. Не само занимаваме, ми изпълняваме. Да, поговорим за пръките на вашия клъстър в края на нашия разговор. Благодаря. Действително, тук е място да кажа, че заедно с партньори от Испания, Италия и Германия изпълняваме един страхотен проект, казва се Smart ICT Cluster, който дава възможност да обменим информация между различни клъстери в държавите и най-вече в областта на Smart City, Smart Mobility, Smart Energy, където мога да се видят невероятни практики. Градът Билбао, какво е направил от един промишлен замърсен град, каква чистота е, какъв въздух има там, убедих се лично, невероятни неща. Какъв център за градска мобилност имат, невероятни неща. За Барселона няма какво да говоря. Те са също наш партньор. За Лайпциг, за другите градове, които участват в този проект, споделяме информация. Няма да си представя хората как мислят и какво правят в тази посока. Тоест, не само да ги догонваме, имаме много неща да научим, много неща да направим. Този проект дава възможност ние да обменим информация между различни наши членове, партньори и всички, които участват в този проект като информация, като участници. Споделяме в момента да анализираме дори и взаимоотношенията между самите компании в клъстера. Е нещо уникално. Това е страхотна наша гордост и смятам, че сме достоен партньор на нашите колеги, а пък нашите членове черпат опит от най-доброто, мога така да го кажа. Втория проект, който стартира и много пресен от 1 юли, заедно с Истанбулската камера на индустрията, оказва, това е една огромна тяхна организация, не очаквах. Изненада съм приятно и още 12 други партньори от Европа. Създаваме един уникален консорциум, който ще търси иновативни проекти и компании, които са готови да работят в областта на електрическата мобилност. Ние ще търсим вариант да ги подкрепяме, да ги консултираме, да им създаваме партньорства, да анализираме техните продукти и възможности за тяхната пазарна реализация. Това е също един страхотен проект. И нещо, което няма как да пропусна, това е в момента тази платформа, която е свързана с инфраструктурата, зарядната инфраструктура. Националната платформа Blue Charge, която ние разработихме преди време и която Министерството на транспорта прие като една от информационните системи за зарядната инфраструктура в България, а в момента премина в едно абсолютно ново качество. Спечелихме един проект по инициативата БАУИ на Европейската комисия, която ни даде възможност ние да ребрандираме, да редизайнваме. Това са типични български думички. Съжалявам за това нещо. Но изцяло наново започнахме програмирането на тази платформа и в момента смятаме, че това, което ще предложим октомври-ноември месец, защото сме на финала, смятам, че доста хора, които притежават зарядни станции, биха се включили, за да видят как се управляват умно. И не само това, а да видят как могат да печелят от това нещо, защото в зареждането като услуга няма бизнес. Но в останалите около тях услуги, които могат да бъдат предоставени на ползвателите на зарядната инфраструктура, носи добавена стойност, която сме готови да разпределим по
по цялата линия на партньорство. Очакваме и в такъв случай през октомври или ноември. Ами, аз се надявам през октомври да покаже, да демонстрираме нещата и то на практика, така че пък ние ще ви поканим да дойдете, да видите как стоят нещата. Дори ще ви изпратим един линк, ако, да кажем, телевизията притежава или ползва електромобил, да мога да зареди безплатно първите няколко месеца. С най-голямо удоволствие бихме се включили в така събитието. За съжаление, все още не притежаваме електромобил. Въпрос на... Наймайте го, наймайте го. Да. Това е моят съвет. Много благодаря за гостуването. Аз също. Илия Левков, председател на Националната браншова организация Индустриален клъстър електромобили. Продължаваме след минути.